Днеска трябваше да ми той. Ще драсне. Днеска трябваше да ми пробне един. Нека пак се вижда, не знам, те ли трябва да Еле? Ми беше това. Аз свадна. Казах влака. Чакай. Постоянно го поред. Някой полюдниват. И аз там учам. Ти си за там. Да няма слагаш ръкавици. Заради ти пускам клипчета само. Сега не дръпни този ръка. Ставлята, вече си драйвър. Майко, Офроуд сега ще маняк. видиш колко ще бутачи от тая кал на нивата. Дърпай, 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 дърпай. Ще Още. дърпам, бе. Би, ти ръката ми ще чупиш очик. Ще скъсам якото. Дай от тази страна. Това са за потичакване. Ти трябва между Дай другото... махай го. А? Махни яко. Трябва да ни ръкавици, бе. Да се пие. Ще видиш, ай сега на кой му трябва да бутуши след малко. Така не е слизам. Ето съм с обувки на Версачи. Обувките на Версачи, само да минем нивата на стената, ако знаеш какъв коловоз има голям. Кажи е средата, бе. Е средно коло. Който На средата ли е язовир? Моя ръка. На средата на язовира да отчиним. На коя среда? На Митко, Калитко? Или там или следващо място. Що? Да не Записваме. Че е записваме? много кално там. Мой ли мамо? Да не медведка. Лебедка имаш ли? Да. А? Постоянния полза. Сега ще научи да я ползваш. То на Митко, Калитко мислиш, че е хубав пътя? Не, там на следващия маркер. Той е ужасен. Наистина Не, е на ужасен. следващия. Където чистихме. Не е много кална гара. И тук сега е твърдо на ниските места на той на... А нали Не. трябва да се покалям? Това е вода, може да тя падне. Що стоят лодките? Там нищо. Моя по-голям кал сме. Не, два време за голяма калта. Така, дай!
раздел калчето някъде. Аз дигнах до Да, брана. до брана, аз те държа. Ще се издушим и наш.